всъщност има друга логика. Просто да ги, така се каже, вземем тези инструменти, които са ефективни в своята репресивност. И само да ги обърнем. До сега бяха обърнати срещу един, сега да ги обърнем срещу други. Бум! Бойко Борисов е арестуван. И като го вкараме в специализирания съд, там те са пресирани да постановяват ареста. И Бойко Борисов може да се съди в ареста 2 години без да бъде осъден, а това обикновено ще ги не се качува, за да бъде доста.